майко мила. Тук е много яко. Това е нашето план следващите 9 дни. Уау, всичко тук е барикадирано. Хората са изнесени от този град буквално. И отиваме на ски, нали? Какво е планината за теб? Труден въпрос. Планината за мен е едно чудесно място, където мога да видя много разнообразна природа, където мога да се натоваря функционално и да се разтоваря психически. Малко сме се загубили. Не е добре положението в момента. Поне друго, поне се сглъбляваме. Човек! Виждам двама човека даже. Това е само първия ни Само ден. първия ни ден. Ние нищо не сме свършили още.